Уважаеми колеги, в тази ситуация съм учуден от пасивността на общинската администрация, тъй като този проблем стои на дневен ред от доста дълго време, не се предприемат абсолютно никакви действия. И в тази насока искам да подкрепя председателя на Комисията по здравеопазване, че оттегли предложението за прехвърляне на дяловете, тъй като при прехвърлянето на дяловете, както казах, ще се засегнат въпроси, свързани с дълга в баланса, ще се засегнат и други въпроси, свързани с предоставеното право на ползване на обособена част от недвижимия имот. Затова моята препоръка е, тъй като това време до следващата сесия според мен е недостатъчно, общинската администрация да инициира независима работна група, включваща експерти в областта на счетоводството, експерти в областта на правото и експерти в областта на управлението и менажирането на здравните и лечебните заведения. Тогава, колеги, тази комисия, тази работна група в рамките на 30 дни трябва да излезе с конкретен доклад, в който да бъдат зададени конкретни параметри. Задължително оценка на риска. Тогава Общинският съвет ще е в състояние да вземе информирано и обосновано решение, което ще гарантира устойчивост и дългосрочен просперитет върху гражданите на град Пловдив от това решение. Колеги, така направеното предложение в тази му форма ще доведе до повишаване на риска, който от своя страна ще доведе до задълбочаване на съществуващите проблеми, а не до тяхното решаване. Уважаеми колеги, винаги съм подкрепял търсенето на решения и ще продължа да го подкрепям. Но не мога да подкрепя механизъм, който ще създаде повече въпросителни, отколкото отговори. Благодаря ви за вниманието.